Точно така. Сега ме чувате, нали? Партиите се провалиха, време е да дойдат гражданите. Това е мотото, това е посланието, което днес ще се опитат да защитят пред вас. Събралите се тук ръководители, представители на много граждански сдружения. Над 33 са тези граждански сдружения, които са се подписали под това мото и това послание. Аз няма да ви изброявам всички имена на тези, които са седнали до мен на трибуната, защото те са изписани, така или иначе, да не ви губя времето. И как ще се случи всичкото това, как ще се защити тази платформа, тези цели, ще помоля председателя на Сдружение Справедливо за България, господин Гешев, да ви представи тази идея. Здравейте! Днес ситуацията в България много наподобява тази през 1934 година, когато всички партии в страната са фалирали морално и изпразнени от съдържание. Мисля, че всички българи виждат точно същото днес. Те са се превърнали в корпорации, търговци, които обслужват техните лидери и не представляват българските граждани, всички нас. Всички партии отидоха в левия или в крайно левия либерален спектър. Спектър, който аз наричам троцкизъм. Консервативни, патриотични и най-вече български формации липсват. А именно на това поле и от това поле произхождат ценностите, които винаги са ни запазвали като род, родина и държава. Ако позволите да перефразирам Маргарет Тачър, социализмът приключва тогава, когато свършват народните пари, парите на другите. А нашите, вашите пари са на път да свършат. Откраднати от тези еднолични ООД-та, които наричат себе си партии. На миналите избори, на многото минали избори, гражданите на България дадоха поредния вод на недоверие не толкова към управляващите, което е било винаги, а към цялата партийна система. Вод, на който те гласуваха към и срещу политическото безмислие, наречено не коалиция или известно още като сглобка. Бързо вървим към края на демокрацията в България. Доста бързо. Към недържава и морално разложение на нашите традиционни български ценности. Днес всички партии са недемократични. Те преследват целите на собствениците си. Всяка партия има собственик. Защото те не са партии, както казах, а търговски фирми, чиято единствена цел са да се крадат народните пари. Нашите, вашите пари. Всичко това би трябвало поне да ни накара да се запитаме, възможно ли е да имаме работеща демокрация, когато тя или системата е изградена от недемократични субекти. Нашият категоричен отговор е не. Затова днес десетки неправителствени организации създаваме платформа Граждански блок, чиято цел е да върне властта в ръцете на гражданите, така както е записано в член 1 от Българската конституция. Цялата държавна власт проистича от народа. Тя се осъществява от него непосредствено. Преди да ви кажа обаче какво смятам по този въпрос, както и други неща, които за мен са изключително важни,
Искам да дам своята оценка, политическа оценка за миналите избори, последните, поредните. Днес изглежда, че има две Българии, които функционират, съществуват успоредно една на друга. Първата е тази на политическия боклук. Това, както знаете, е моя запазена марка, за която съм си я платил патентована. И при съдружните им медии и анализатори. В нея всичко изглежда наред. Управлението е по-стабилно от всякога, а БПДБ и ГЕРБ са спечелили поредните избори. Другата България обаче е истинската България. Това е България на мнозинството от нас. Там така наречените победители, според мен и според нас всички, претърпяха тежък крах. А с глобката им, или там каквото и да е това образование, което според мен е принос политологията и не само в тази наука, тази сглобка не коалиция, не образование се разпада. И за да докажа това свое твърдение, ще се спра на три факта, които не знам защо избегнаха от очите на така наречените политически анализатори и огромното количество независими медии в България. На първо място прави впечатление тежкия електорален удар, който понесоха двамата основни участника в така наречената сглобка, коалиция, да не повтарям пак, ППДБ и ГЕРБ. Само за 6 месеца общо около 500 000 гласа, гласоподаватели, български граждани, са оттеглили подкрепата си от тях. На последните парламентарни избори за тях общо сумарно гласуваха 1 300 000 българи. Към момента те са под 800 000. Всичко това ясно за всеки непредубеден говори, че те са изгубили доверието на българските граждани. Важно е да обърнем и внимание и на тежкия изборен провал на едно от търговските дружества – ГЕРБ, който незнайно защо отново се опитват чрез медиите, с медиите да представят като грандиозен успех. Мисля, че за всички са видни резултатите в София, Варна, Кюстендил, Пазарджик, Силистра, Шумен, Ловеч, много интересен случай, Дупница, Панагюрище и десетки по-малки общини, където този резултат е трагичен, меко казвам. Тук ще отворя една скоба. Показаха една синя карта, която едва ли не пак са спечели изборите. Ако махнеш от тези сини части петната, където те са подкрепили кметове на БСП, не е малко места, и на други, където е ясно, че няма как да спечелят, тази карта ще покаже истинското състояние на нещата. А ако промениш картата и посочиш какво е разпределението в общинските съвети, ще стане още по-различно. Може да се окаже, че има спечелил кмет от ГЕРБ, а ГЕРБ в общински съвет е 5-та, 6-та или 7-та политическа сила. Провалът, естествено, се забелязва най-видимо в София, столицата, където партията на Бойко Борисов понесе най-тежки удар, може. Наложеният от него кандидат, всички видяхме, че не стигна дори до балотаж. Нещо безпрецедентно, поне както аз следя политическия процес в страната и съм част от него като български граждани. Броят на съветниците на ГЕРБ
тук пак опираме до съветниците, в столичния съвет от 27 е 14. А на втория тур партията му загуби 21 от 24 района в столицата. Ясно е, че собственикът на ГЕРБ, Бойко Борисов, продаде, а не предаде избирателите си в интерес на личното си оцеляване. На последно място, медиите и така наречените политически анализатори не забелязаха най-големите печеливши. Нещо, което не се е случвало в новата ни история. Тези печеливши, безспорно, са гражданските кандидати, които бяха издигнати от инициативни комитети или чрез листите на малки извънпарламентарни партии и местни коалиции. Всеки може да си направи справка в общинските съвети и ще види, че може би, ако се анализира, над 50-60% от общинските съветници са точно такива. На тези избори те се превърнаха в първа политическа сила, като общия брой на гласовете им, подадени за тях, надхвърля този на ПП, ДБ и ГЕРБ взети заедно. Резултатите от местния вод сочат на следните категорични изводи. Злобката, не правителството или не коалицията нямат никаква легитимност да управляват държавата или това, което е останало от нея. Налице е тежък срив на партийната система, като партиите продължават да се провалят в ролята си на посредник между гражданите и властта, защото са се превърнали в търговци, които трябва да бъдат изгонени от храма. Недоверието в политическата система, политическите сили и техните собственици, всеки един от вас вижда, че е огромно и то вече компрометира не само избирателната ни система, то обезмисля демократичния процес в страната. Ние по същество нямаме партии, нямаме партийна система, а имаме корпоративна търговска система. За всеки трезво мислещ човек отдавна е ясно, че България, родината ни, не може да продължава повече така, поне ако искаме да има бъдеще за децата ни, а не бъдеще за тези с откраднатите пари, които ще да живеят където си искат. Необходими са действия, които да доведат до решаването на кризата, свързана с този колапс на партийната система, както казах, сравним с далечната 1934 година. Това обаче не може да стане с учредяването на поредната политическа партия, която в настоящата среда няма да получи нито легитимност, нито каквото и да е доверие, а ще е просто поредната. Затова, според нас, решението е друго. Партиите се провалиха и е време да дойдат гражданите. Жизнено важно е да върнем гражданите в политическия процес, но не като гласуват за същите провалени, даже пак няма да ги нарича партия, търговци, а чрез активното им ангажиране и участие във властта. Ние ги призоваваме не гласувайте, а участвайте във властта. Категоричният успех на гражданските кандидати на предходния вод е ясен сигнал, че това е напълно възможно и че е дошло времето за създаване на политическа формация от нов тип – гражданска и демократична. Такава, каквато не е партия. Затова днес десетки граждански организации обединяваме усилията си и създаваме платформа Граждански блок. Ние влизаме в политиката, за да променим този порочен модел, който описах. За да оцелее България, в крайна сметка. Ако искаме да оцелее България. За целта създаваме формация, която е, както казах, демократична и не е ничия собственост.
Тя ще бъде запазена територия за всички активни граждани, които са готови реално да участват в политическия живот на страната и искат техния глас да бъде чут. Целта ни е да върнем смисъла на политиката в България и да предложим реална гражданска алтернатива на партиите, които днес са част от проблема, а не от решаването му. Те създаваха проблема. Само така ще може да изведем страната си от безпътицата, в която се намира. А безпътица, според мен, е доста слаба дума. Това е нещо като поредната или преди поредната национална катастрофа. Средствата, чрез които ние всички и тези, които ние призоваваме да се присъединят към нас, ще постигнем целите си, са премахване на монопола на партиите върху изборния процес и властта, чрез промяна на член 12 от Българската конституция и включването на възможността в изборите да участват граждански сдружения. Промяна на изборния кодекс с цел премахване несправедливите предимства, с които се ползват партиите спрямо гражданите и независимите кандидати. Защо един партиен служител да има право да участва с листа, а независим кандидат не? Мисля, че отговорът е ясен за всеки един, защото ги е страх от гражданите, трябва послушни партийци. Промени в закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, чрез премахване на всички препятствия пред реализацията на референдумите. Намаляване на броя на депутатите, въвеждането на възможност за тяхното отзоваване и предимство на мажоритарния елемент в парламентарните избори. Управление на кадърните, а не на послушните и лоялните, чрез въвеждане на процедури за подготовка и подбор. Защото в България е налице така наречената негативна селекция. Нагоре растат тези, които за нищо не стават. И това е част от проблема. Засилване на ролята на местното самоуправление чрез осъществяване на реална финансова децентрализация на българските общини, за да не може централната власт или голямата община чрез финансирането да постига политически, лични и всякакви други цели, каквато е ситуацията. Мисля, че знаете в много български общини. Обръщаме се към всички граждани и граждански организации, които споделят тези наши не цели, бих казал ценности. Към хората, които са изоставени и предадени от партиите и фалшивите политици в тях, всички знаете, че те вече вървят към 80%. Бъдете активни и се свържете с нас. Ще участваме в следващите избори с изцяло граждански листи. Правилата при нас са прости. Без фалшиви лидери и без строга иерархия. Без собственици и служители. Без партийна дисциплина и изпуснати отгоре решения. И козируване. И разбира се, без партийни членове. Защото ние, или това, което почваме да правим, сме не традиционна партия с свръховластен лидер и послушни служители партийци. Ние сме пълната противоположност на това. Ние сме независими българи, които обичаме родината си. Господин Марков. Благодаря ви, господин. Господин Гешев преди малко сподели с вас, ще може да ги намерите на сайта на Сдружението Справедливо за България. А сега ще помоля Лили Друмева, председател на Съюза на репресираните от комунизма памет, да сподели и тя своите виждания. Заповядайте, госпожо Друмева. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, искрено се надявам, че присъстваме на исторически момент на създаване на една структура, гражданска структура, която ще промени политическия живот в България.
Навярно, някои от вас се задават въпроса какво прави тук Съюза на репресираните от комунизма памет. Веднага ще отговоря. Съюзът на репресираните от комунизма е създаден през 1991 година. Аз бях още в самото начало, може би най-младият член в този съюз. След това бях организационен секретар, а сега съм негов председател. Хората, които членуваха и продължават да членуват, някои от тях вече не са между живите. Това бяха хората, които с делата си, с стремежите си, с мечтите си докараха демокрацията в България. Те обаче си отидоха огорчени, разочаровани и забравени. Искрено се надявам всички вие или поне много от вас снощи да сте гледали филма по БНТ за Илия Минев. В този съюз продължават да членуват наследниците на тези, които се бориха за демокрация. И техните деца, и техните внуци. И в тяхно име аз съм тук да ви кажа, че ние няма да предадем принципите на демокрацията, която беше тотално погазена в България през тези 34 години на преход. Повтарям, тотално погазена. Искахме да видим пред нас истински лидери. Искахме да видим почтени хора, некорумпирани, а видяхме държавна сигурност, видяхме разграбване, видяхме разочарование, видяхме не истински лидери, а видяхме командира, видяхме човекът с джипката или човекът от сараите. Това видяхме и продължаваме да виждаме и сега. Затова съм тук, защото докато съм жива, искам да отстоявам демократичните принципи, за които много от членовете на Съюза на репресираните загинаха, други бяха по затворите, а други си отидоха огорчени, забравени, независимо от това, че някои от тях имаха по 3 смъртни присъди. За ваша информация искам само да кажа, че има над 350 000 души веднага след 9 септември пряко засегнати от идването на болшевишкия ботуш в България. Помислете колко семейства представляват те, колко мъка и колко сълзи са преживели техните семейства и колко светли очаквания са имали, когато дойде 10 ноември. Но тези очаквания помръкнаха. Затова ние, гражданите, будните граждани, хората, които не искат да се примирят с сегашното статукво, искаме рестарт. Искаме да променим България. Искаме демократичните принципи в тази страна да тържествуват, а не някой на тъмно да взема еднолично решение за нашето бъдеще и за нашите деца. Искаме нашите деца да се върнат в България. Също за ваша информация съм длъжна да кажа, че от Съюза на репресираните за тези 34 години
на нито един от нас, макар и високо образовани някой от нас, не ни беше предложена никаква длъжност по-висока в държавната власт. И това не беше случайно. Време е тези, които искат да изведат България на един различен, демократичен друм, да бъдат честни и почтенни хора, не обременени от корупция, не обременени от досиета, готови да изслужат така, както изслужаха тези, които извоюваха демокрацията, за да можем да гледаме нашите деца и внуци един ден в очите. Тъй като господин Гешев спомена за тежкия провал, това е точна дума, на управляващите, защото ПП наистина не получиха и от тук нататък пък съвсем няма да получат доверието на хората, а ГЕРБ в столицата загуби цели 21 общини. Разочарованието е тотално и аз ви гарантирам това, защото всеки ден разговарям с хора. Всеки ден разговарям с мои бивши колеги от Министерство на образованието, където работих 25 години. И трябва да ви кажа, че всеки, който ме познава, ми казва: Лили, направете нещо. Трябва да се спаси тази държава, защото образованието ни е в колапс. Децата ни не знаят да четат и да пишат български език. Не четат книги, не се интересуват. А скоро и по форумите, които предават по телевизията, разбрах, че и техните учители са необразовани. Къде отива България? Ето, това е нашата грижа. И аз ви благодаря за вниманието и се надявам, че вие ще бъдете проникнати от мисълта за това, кой и как трябва да спасява нашето Отечество. Благодаря ви, госпожо Друмева. Сега бих искал да чуем и господин Борислав Райчев от гражданско движение Сила. Здравейте. Борислав Райчев съм, както вече ме представиха. Моята тема в този граждански блок и по-точно нашата тема, тъй като ние сме с доста организации участваме, ще бъде темата за младите, основно спортното развитие, както спомена и госпожа Друмева. Образованието е наистина в много ниска позиция, тъй като имам 2 деца, от които едното е в тинейджерска възраст. Забелязвам, че абсолютно контрол е изгубен на всяко едно ниво в училищата. Не се предлага спортна заетост на тези деца, не се предлага извънкласни дейности, както беше по мое време или по времето и преди мен. Абсолютно има някаква, как да кажа, някаква пропаст между Министерството и това, което се преподава в училищата. Те дори не забелязват случващото се с бъдещите поколения. Те излизат на улицата абсолютно неподготвени, неграмотни и неуважаващи, антиморални и с абсолютно нулеви ценностни, така да кажа, критерии. Те не уважават нито по-възрастните, те не уважават понякога и самите си родители. Положението е абсолютно критично. На другата тема, която също съм взел така при сърце, е темата за спорта и за това как държавата подпомага или по-точно как не подпомага спорта по никакъв начин. Както виждате, на всяко едно ниво в държавата, ако щете дори от най-масовия спорт в света и на територията на Европа, и както и в България футбола, виждате, че ние сме на, как да кажа, то няма такава нула, която мога да нарисуваме толкова голяма, но ние най-често си слагаме и минуси на всеки един матч. Това е основно за футбола, нали, защото сте по-запознати.
Представете си какво е нивото на други спортове, които и става въпрос за деца, пак ви казвам, тук става въпрос за деца, които нямат 18 годишна възраст, които се състезават някой на национално ниво, на световно, европейско, на олимпийски игри. Те търсят ежедневно спонсори за по 300-500 лева на месец, да му се осигури храна, да му се осигурят екипи, било то кимона или там, зависи от какъв тип спорт е, да му се осигури транспортните разходи, представителни средства. Извиняйте много, ама ние купуваме някакви самолети от някаква си Америка. Не знам за колко милиарда вече. Още не сме ги видяли да прелитат над нашето небе. Купуваме някакви безсмислени автомобили за някакви депутати, общински съветници, кметове, абсолютни олигофрени. Без никакво извинение няма да се извинявам на никого. И господин Гешев ги нарича политически букук, но аз ще го поправя тук, че политическия букук или букука конкретно се рециклира в доста от случаите в целия свят. А тези не стават за рециклиране. Те са отровни химикали, които трябва да бъдат заровени на доста дълбока метрова дупка, не знам как да ги нарека. Те са абсолютно вредни. По-скоро даже са негодни да наторяват и цветята и дървета. Абсолютни, нали, една кандидат-кметица, нали, така имаше доста точно определение за някои такива субекти, които не стават за нищо. Няма да използвам този термин, вие се сещате. Да се върнем на темата с поколенията. Хубаво е и е добре това, което се случва, защото наистина бъдещето на една такава държава като нашата, която е пред пълен крах и разпад, нали, на всяко едно ниво, хората в чужбина, защото посещавам чужбина по доста поводи, било то роднински или лични, те нямат никакво намерение да се връщат, колкото и да им е тежко в Германия, Франция, Англия или където и да се намират в момента, тъй като и там стандартът се дига както и тук на живот, а те не взимат по-високи заплати, никой не ги прави специалисти, но те не могат да си представят, че трябва да дойдат тук, да прочитат на поредните избори купуването и продаването на гласове е престъпление и тези, които са го написали, не го спазват. Нали? Това нормално ли е вече колко години ние гласуваме за някакви хора, които те пишат си някакви закони, абревиатури, закани, забрани, те самите не ги спазват, сядат някъде, после разбират се, пушат по една пура, пият по 2 уискита, нали, един там тулуп от филията с маси, деца си седили картофи в банки, ако питате някой дали е седил картофи в банки последните 20 години, ще ви гледа тъпо. Ама той ви цитира, че до ден днешен ядели от техните картофи на бостана. Ми ходете му вижте двора на този никаквец. Дали изобщо има место за съдене. И това са такива хора, които медиите по някакъв начин им дадоха голяма трибуна. Ние свикнахме с това да ни неглижират и млади, и стари, и всякакви хора. Свикнахме с това да ни репресират през телевизора, да ни кажат, ама няма смисъл, ма не дай да се бориш. Ма защо да не се боря? Какво ще ми направиш? Ще ме спреш ли? Какво ще ми направиш? Кажи ми, какво ще ми направиш? Как ще ме спреш ти аз да се боря, да живея по-добре? Държавата има пари и ресурс. Защо този ресурс не се ползва правилно? Защо трябва да откликваш на чужди интереси постоянно, като ти имаш собствен личен интерес, национален, имаш деца, внуци или се опитваш да създадеш семейство, защо трябва да откликваш постоянно на чуждите интереси? Далеч съм от мисълта, че ще водим някаква лека битка, не в смисъл без война, така да се каже, ще бъде тази битка, няма да е такова нещо със сигурност. Далеч съм от мисълта, че ще бъде лесно. И съм далеч от мисълта, че тия същите хора, за които коментираме, дали са загубили, дали са печели, без значение, защото единствените, които нали, пак са най-голям процент, са тези, които не подкрепиха никого и изобщо не стигнаха до изборните секции. Аз съм също един част от тях, които изобщо нямам никакво намерение повече да гласувам, ако така са и системата в момента. И нашата цел е точно тези хора да се, така да кажа, да ги възбудим мисловно, да ги агитираме, ако трябва, да ги приобщим на каквато и да е възраст над 18 годишната и ако става въпроси за по-малки хора да ги развиваме, също са добре дошли. Целта е те да свикнат с мисълта, че те трябва да се борят във всеки един ден и че живота е някаква борба. Дали ще се бориме срещу управленческата система и местните феодали, дали ще се бориме срещу някакви чужди интереси, ние трябва да се бориме, защото България е всъщност е най-старата държава в Европа. Нали? Мога да поставя на първо място и културата ни е изключително стара и самото ни разбиране като нали, от чужбина, като ни гледат, те виждат в нас едно културно наследство, а ние самите виждаме една погнуса, като ни каже някой България, ти тихо в чужбина да не е фан, че сме българи. Защото нали, имаме някакви лоши мнения сами за себе си. Не, целта е всеки да сложи националния флаг на прозорец, на врата, на покрив, на каквото и да е.
и да се чувства горд от това, че е имал велики предци и че е способен и е кадърен да направи нещо за държавата. Всеки един човек има потенциал. Няма такъв без потенциал. Дори и другата тема, много важна, са хората в неравностойно положение. Защо нашата държава никога не предприе нещо срещу тези хора? Аз никога не ги виждам по урните. Вие виждате ли ги тези инвалиди, незрящи, глухонеми и така нататък? Ходят ли на избори изобщо? Те участват ли по някакъв начин в управлението на тази държава? В смисъл, по какъв начин точно? Някой лъже, залъгва. Те са някакви 3-4 организации, доколкото знам, имат някакви председатели. Тия председатели ходят, продават гласовете им, защото тия хора, те не смеят да се показват по улицата, тъй като средата е непригодна за тяхното положение. Те дори не ходят да гласуват, но някой ги търгуват на всички избори. Това ви го гарантирам, че е точно така. Тия хора, кой се замисли за те? Що не направят една администрация за хора в неравностойно положение? Една администрация могат да следят камерите на КАТ, които дадохме не знам колко милиона, да следиме велоалеи, да следиме бус ленти, да следиме актове, да следиме граждани. Що не ги сложат там да работят? Вземи там едни 100 000 човека, назначи ги всичките общини в страната. Има хора, които дори незрящи са по-добри програмисти от програмистите с очи. И това трябва да ви е тема номер 1 на всички журналисти. Вие трябва да обръщате внимание. Това са над 300 000 човека в страната, които са в неравностойно положение. В смисъл, нали, темата е много тежка по принцип. България е така привидно по телевизията, изглеждаме много хубава страна, нали, зелена, високи планини. Но както планините са ни едни от най-опасните в света и в Европа, така и нашите политици са още по-опасни от планините. Те са готови на всяка цена да ни изхвърлят от върха на скалата във всеки един момент. Това, което ни дадат предизборно обещание, на следващия ден те бутат от скалата, без да се замислят дали може и роднина да си има, но той те е забрал в процеса на работа. Не го интересува. Те са точно толкова долни и точно толкова наведени пред когото и да е, защото са супер корумпирани и супер компрометирани. Абсолютно негодни за каквото и да е. Така че нашата борба с сериозни млади и не чак толкова млади хора и целият граждански блок в лицето на господин Иван Гешев ще бъде до обобщаване и до справяне с ситуацията, да успеем да повлияем на всички хора да мислят, да са дейни и да гласуват най-вече на избори и да имат желанието да управляват сами собствената територия, в която живеят и да помагат за това нещо по общини и райони. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Райчев. Колеги, аз предполагам, че и други представители на сдруженията и организациите, които са част вече от тази платформа Граждански блок, биха искали да вземат думата, но така или иначе ние сме ограничени във времето и мисля да преминем към въпросите, господин Гешев. Ако нямат нищо против. Колеги, заповядайте. Мисля, че на всички е известна темата. Да не се впускаме в подробности. Имате думата. Цвети Борисова, агенция ПИК. Господин Гешев, очаквате ли предсрочни избори и евентуално, ако няма такива, след още 3-4 години, как прогнозирате политическата система в България, ако трябва да управлява така наречената сглобка? И втория ми въпрос е, вашата фигура като главен прокурор ли беше според вас причина за създаването на тази сглобка? Аз не съм политически анализатор, но да кажем, казал съм го вече многократно, знам всичко за всички и за всичко, общо взето, което се случва и се е случвало. Това, което мога да прогнозирам, е, че едва ли в близките месеци може да се очаква, така да се каже, разпад на така наречената сглобка, не коалиция, не нещо си образование или там странните начини, по които се описва това управление в момента. Много просто. Защо? Защото трябва да се върне и да се възстанови, а нямаше време за тия 5 месеца, процеса за крадене на народните пари, на обществените средства. За тези последните 5-6 или колко там избора, които минаха, са изразходвани огромни количество пари за купуване на гласове, за корпоративен вот, за контролиран. Съответно воюваха отделни партии, сега се обединиха всичките. Защо се обединиха? Защото разбраха, че докато воюват, просто делаверата не върви. И през тези 2-3 години, понеже си правиха напук, и инкасираха всички огромни финансови загуби. Много големи финансови загуби от крадене. Така че те в момента
това, което правят, още напасват системата, за да може да почне да се възстановяват изразходваните пари на пълни обороти. Дали ще от магистрали, дали ще от язовири, дали ще от нещо друго, дали ще от обществени поръчки. Традиционната система трябва просто да заработи на по-бързи обороти. А за да се... Тя системата е ясна, просто трябва да сложат отделни нива в нея. Отделни части трябва да се сменят. Примерно, ако преди е бил от ГЕРБ, някъде трябва да дадем нещо на ПП, нещо на ДПС, някой на някой друг. Просто трябва системата да се така профилактира. Така че, ако ме разбирате правилно, не очаквам следващите месеци. Те ще направят всичко възможно да функционира това образование. Друг е въпросът, че и те съзнават, че при този драстичен спад за 500 000 гласа за 5 месеца или 6, нали, е ясно, че политическите им перспективи не са много добри. И оттам нататък ще се направи всичко възможно да оцелее това образование и там каквото и ще да е правителство, кабинет, не знам какво е точно. Подозирам, че и повечето от българите не знаят и не могат да разберат смисъла от съществуването му на доскорошни врагове, които сега се обичат и се целуват и си ходят на гости. Така че аз не прогнозирам следващите няколко месеца това да се случи, но в средносрочен и дългосрочен аспект това е неустойчив модел. Най-малкото, защото както върват с нещата с изборите, утре на следващи избори ще се познаваме всички поименно. И каква демокрация е това? Дори в момента контролирания, купения вод, парите, които се дадоха, горе-долу може да така предскажеш с него какъв ще е процента на успеваемост на някоя парламентарна партия. А утре, както казах, ще се познаваме поименно. А иначе цената на това образование, да, в крайна сметка, много пъти съм казвал, прокуратурата не е да я харесват. Не трябва да харесваш главния прокурор, значи той не си върши работа. След като всичките политически сили се обединиха, отзад олигарси почнаха да се връщат, пералнята работи на пълни обороти срещу прокуратурата, срещу главния прокурор им отстраниха и то без всякакво основание. И ясно е, че сме си вършили работата и ясно е, че това беше цената за сключване и така една от, така да се каже, разменните монети за сключване на правителството. Страха от това, че ще има справедливост. И това, което ме кара да участвам в създаването на тази платформа Граждански блок, е, че е ясно, че никой магистрат, прокурор, полицай не може да се пребори с корупцията, кражбите и тази порочна, то не е партийна система, търговска система, по друг начин, освен с политически средства. Когато корупцията е държавна политика. Това е моят отговор на вашите два въпроса. Благодаря, господин Гешев. Колеги, имате думата. Антония Лазарова, телевизия Евроком. Господин Гешев, казвате многократно, че знаете всичко за всички. Не е ли време тази информация да излезе наяве и така по-бързо да разпадне тази сглобка и маските да паднат? И втория ми въпрос е, как ще коментирате посещението на Европейския главен прокурор в България? Ще почна с втория въпрос. Аз няма как да коментирам посещението на Европейския главен прокурор, тъй като вече не съм главен прокурор. Интересна е са, така да кажа, срещите, които тя проведе или срещите, които не проведе. Но всеки може да си прави изводите, защо тя не проведе срещи с съдебната система. Аз съм се срещал с нея всеки път, когато е била в България. И не само когато е в България, на различни форуми. Лошият главен прокурор, бивш Гешев, както помните, многократно се виждаше с госпожа Кьовеши на различни форуми в и извън страната. В момента не виждам представител на съдебната власт, който да се срещна с нея, поне, извинявам се, така е моето впечатление. А иначе, аз съм политик в някаква степен. Защото, макар и да не правим партия, защото това формирование платформа Граждански блок не е партия, а гражданска организация, която да помогне тези, които са ангажирани и ги интересува България, да участват във властта, всичко е политика. Дори медиите правите политика. Така че няма как да промениш всичко това, без да правиш политика и да участваш в политически процес. И в този аспект не съм аз човека, който може да очаквате, че ще разказва някакви неща. Това е въпрос към съдебната власт. Защо тя не си върши работа? Тя не си върши работата по една проста причина. Дори в тази конфигурация, която беше, тя беше опасна за
политическата власт и за богатите хора и в момента я подчиниха и я наведоха. Да, завладяха я, а с промените в Конституцията съвсем ще я завладеят, за да може да си крадат спокойно. Ето това е простата истина. Дори в тази конституционна рамка, в която беше, тя се оказа много опасна, защото бяха повдигнати обвинения на действащи министри на Бойко Борисов, един куп олигарси, да не ги изреждам, избягаха в чужбина, сега се връщат. Делата ще се прекратат, ще бъдат оправдани, пералната работи, политици вече няма повдигнати обвинения, а които има ще се прекрати. Да не говорим пак за омръзните на всички Барселона, Гейт и така нататък. Това беше целта за отстраняването на главния прокурор и всичко, което се случи тази сглобка. Пералня. И то се случва. Нашата цел е друга. Да дадем бъдеще на децата ни, на България и на гражданите, защото тази система трябва да бъде изметена. Тази система, която не е партийна. Разберете, тя е търговска. Това е система от корпорации, дружества, търговци, дилъри, които осребряват държавната власт или директно крадат нашите пари. Това е друга система. Партиите са хубаво нещо. Партийната система е хубаво нещо. Това е основата на демокрацията. Чрез тях гражданите упражняват властта. Но ние нямаме партии, партийни организации. Ние нямаме партийна система. Ние имаме черен или сив оборот под масата на ни търговци и търговски образования. Дали са ООД-та ги наречете, дали са корпорации, който както иска да ги нарича. Понеже употребих в речта си термин на лидери. То няма и лидери. Това са необикновени крадци. Да помните лидери като Тачър, като Кол, като Дюгол. Има ли такива лидери? Тори в Европа няма. То това е проблема. Има. Те даже нямат и сърце да си защитат позицията. Умират от страх и да отстраним главния прокурор, най-лечния начин, защото не могат да спят. И сънувам кошмари. Извинявам се. Но горе така се случи. Други въпроси? Господин Гешев, имате ли притеснения? Опасявате ли се, че Граждански блок, новата ви платформа, нали, която сега оповестихте публично, може да последва съдбата на така наречения реформаторски блок, които така доста бързо бяха изконсумирани от политиците, които изброихте преди малко? Благодаря ви. Аз не виждам някакъв така обективен паралел да кажа, защото в реформаторски блок участваха партии, поне доколкото помня. Тук не виждам някой представител на партия. И отделно, поне кажах, притеснявате ли се? През тези 3 години цялата държава ставаше и лягаше с мене. Медиите, политиците, какво ли не. Причината всичко беше Гешев, Гешев го няма и сега всичко номрело. Промени ли се? Кое се промени? Защо ви казвам това? Да съм показал, че с нещо се притеснявам. Когато цялата държава ми се сипа на главата, като с дигнатия юмрук на Радев, това бяха служби, данъчни, проверки на приятели от детските години, МВР, ДАНС, цялата държава се изсипа върху главния прокурор и прокуратурата и блокира работата на прокуратурата. Това беше почти на 6-тия месец. А ние за 6 месеца постигнахме толкова, колкото в предишните години никога не е постигала прокуратурата. Това е отгоре на въпрос. Аз ако се притеснявах, щях да стана един прокурор в ВКП, щях да се скрия след изнудването спрямо мен, защото това е изнудване на главен прокурор. Никой за това не е проблем явно, нали, заплахата срещу главен прокурор оттегли се, защото иначе е и какво си. Не е проблем опит за убийство на главен прокурор от страна от Европейския съюз, да ви прилича, че се притеснявам от нещо. Да сте видяли да се притеснявам от нещо. Аз правя неща, в които вярвам. И не ме интересуват последствията. Това е малко, как да кажа, не балансирано, но въпрос на типаж. Това е. Благодаря ви, господин Гешев. Колеги, други въпроси? Допълнителен. Да, благодаря. Аз искам да ви попитам и вашия колега Борислав Райчев, всъщност, тъй като дадохте една много сериозна заявка, че ще работите в образованието. Изказахте и критики към Министерството на образованието. Как обаче мислите да се случи тази работа и какво предвиждате там специално, защото знаем, че има едно поколение в България, което не само, че не може да чете, но то няма да може и да пише. Знам, че има и цели квартали на София, където живее преди всичко население от малцинствата и не само малките села, навсякъде. Това са хора, които също имат избирателни права, като всеки един друг.
И всъщност е, може би, тази част от хората, която визират като другите. Нали? Ние, интелигентните, дето можем да четем, да гласуваме за този, а пък останалите. Нали? Какво предвиждате в тази сфера? Защото малките деца днес са нашите избиратели утре. Здравейте, ако мога аз да отговоря на този въпрос. Благодаря. Да, Радослав Костадинов съм. Като представител на ромското население, нали, си позволявам да отговоря на този въпрос. С моето дружение искам да участваме в този граждански блок именно за това. Защото ромското население също като, нали, ние преди всичко сме поданици на Република България, също е било лъгано през всички тези години от различни партии, лидери, било то в махалата или извън махалата. И през всички тези години се показваше едно лице на ромите, което всъщност това не е истинското лице. Аз съм представител и съм получил образованието си в чужбина. Завършил съм в Лондон. Моите приятели, съмишленици, които днес са тук, също са образовани и са получили едно солидно образование. И ние сме тук, за да покажем, че ромското население има едно друго лице. Не е само това, което е представено в медиите. Защото то е представено така заради интересите на определени партии или лидери. Ние сме тук, защото идеята на този граждански блок е да се покаже истинското лице на хората. Дали ще бъде от български произход, дали ще бъде от ромски произход, турски произход. Сред ромското население има много образовани, много амбициозни, млади и можещи хора. И това нещо, за да се промени, трябва да се даде достъп. Ние сме тук и участваме и благодарение, нали, на тази формация ще има възможност да се покаже, че ако се даде шанс, лицето ще е друго. Благодаря. Ако позволите да кажа нещо, проблема, да го начнем в кавички, проблема с ромската общност са политиците отново. Хайде, пак казах политици, търговците. Съзнателно не се работи с тези общности по тема образование, по тема работа, съзнателно, за да има необразовани, поколения необразовани, които да бъдат използвани само и единствено като при гласуването. Тях не ги интересува как живеят в махалите, в гетата, какви са условията, с малки изключения. Няма никаква политика от 30 години за тези общности. Защо? Защото имаме интерес. И имаме интерес да ги ползваме за избори. Ама това е интерес, който противоречи на националния интерес. Защото в перспектива израстват необразовани хора, които не могат да говорят, дори български не могат да пишат. Ние си унищожаваме държавата в името на това, че някои партии ги използват за машини за гласуване. Отидеш да им платиш и да си изкараш определени гласове. Ама как живеят? Дали могат да се издържат? Дали ще имат работа? Дали ще имат какво да ядат? Дали децата им ще имат перспектива? Или както ми казаха в факултета, изпратили ги по една програма деца в Израел, те за пръв път видяли асансьор в живота си. Деца на по 10, 12, 13 години. Това нашите политици не ги интересува. Те ги интересува да отидат при изборите, да раздадат едни пари, едни кебабчета и да се гласува. Оттам нататък тези хора дали имат перспектива и какво се случва? Случва се създаване на гета. Аз съм далеч да сравнявам ситуацията при 89-та, но аз помня, че с тези хора имаше работа. Осигуряваше се работа. Съзнателно имаше квоти в университетите, в училищата за образование. Не знам дали знаете, защото аз съм работил дълго време в едно районно, което е в факултета, че в момента грамотните са по-скоро възрастните. И цели семейства живеят от пенсиите на бабите и дядовците. Но това не са виновните. Това е виновна системата, която го прави нарочно. Това е моят отговор. Благодаря ви. Попитах ви не случайно, защото на едни предишни избори, когато Слави Трифонов трябваше да проведе своя референдум, за една друга медия направих този експеримент и накарах избирателите да прочитат бюлетината, с която ще гласуват. Беше, мисля, че 2016. Резултатите бяха покъртителни. Още тогава. И ние ви благодарим. Другия въпрос. Колеги. Господин Гешев, вписахте ли се в да задам въпрос. Вие сте гражданска платформа, но ще участвате в изборите. Все пак ще се регистрирате ли като партия? Ще облечете ли дрехата на партиеца? Това е единият ми въпрос.
Другия въпрос, дай Боже да имате добро политическо бъдеще и да можете да осъществите промени в избирателния кодекс. Бихте ли въвели един принцип или правило, чрез което под определен минимум изборите да бъдат невалидни, за да не се познаваме, когато ходим да гласуваме помежду си? Имаме много идеи за промени в законодателството. Споменах ви, когато независим кандидат участва на избори, той не може да има листа, но партиеца може да има. Говорим за местни избори, примерно. Така че идеи имаме различни и ние ще се борим за тяхното реализиране. Аз не се чувствам удобно в дрехите на партиец и на партиен член. Още повече казах ви моята запазена марка. Така че имам лек дискомфорт в тази връзка. Не смятаме към този момент да регистрираме партия. Казах, че ние се борим за промени в Конституцията и Изборния кодекс и член 12, за да могат граждански сдружения да участват във властта. Ние искаме да сме една от поредните партии, които нямат легитимност и никаква доверие, поне към този момент. Ние ще се борим за такава промяна. Сега, категорично обаче ще участваме в следващите избори при спазване на българското законодателство, каквото е към момента на следващите избори. Ще видим как ще се случи. Да, и ще участваме на избори и ще се борим за премахване на преградата, която седи пред българските граждани да участват пряко във властта, защото тази преграда се наричат търговски дружества, няма ги нарича партии. И тази преграда е създадена съзнателно, за да могат гражданите само да бъдат използвани, а не да имат реално участие във властта. Да бъдат ползвани само за гласуване. Значи те са много умни, народът е много умен, когато предстоят избори, когато политиците правят нещо, което не е в интерес на хората и хората не го одобрят, те казват народа не разбира. А лимит за изборите да бъдат легитимни? Под 30%, ако са гласувалите. Има и такива идеи, има и категорично идеи за намаляване на същото по отношение на референдумите, които изключително висок е прага за референдумите. Ако се върна за референдумите, ще ви кажа, ние провеждаме ни безмислени референдуми и с въпроси от рода на за слънцестоянето, принципно без хората да са информирани. Ще ви кажа как става в Швейцария. Провежда се кампания в продължение на месеци, където страните агитират и дават информация за съответния референдум. И когато някой отива да гласува, той е информиран от двете страни за двете гледни точки, то доста добре. Отделно те гласуват по практични проблеми. Да. Има ли смисъл да има в този квартал път, който да минава оттам, за да може да обслужи или какво си? И който интересува хората. Проблеми, които касаят хората. И след това хората, като го решат, това е задължително. Питайте ме дали нещо, което хората решат в България с референдум, ще е задължително за българските политици. Знаете ли предишния референдум с милионите, които гласуваха, то по същество това означава победа на мажоритарни избори. И задължително ли е? Значи, това е проблема. Това е проблема, че хората това, което искат, не се случва и преградата са партиите, търговските дружества, корпорации. Че това не са партии. Това е нещо друго. И става въпрос за бизнес. Кой каквото и да говори, става въпрос за пари. За едни по план за възстановяване, за обществени поръчки. Кой ще вземе Софийска община, където има 2 милиарда да се усвояват. Дали е преди еди кой си, дали ще е Красо Черния в момента, дали ще е някой друг касиер, който ще му сложат. За това става въпрос. Излизат едни хора и говорят за хората. И какво правят за хората? Някой да е видял? Поне аз не съм видял. Знам какво се случва. Господин Гешев, вписахте ли се в адвокатска колегия? Кой пита? Аз питам. Десислава Пеева, БТА. В БТА. Живот и здраве ще се впишем. Какво значение има това? Когато стане известно, ще разберете и вие. Благодаря ви. Мога да работя като адвокат, юрист съм, като юрист-консулт, мога да регистрирам търговско дружество, което е за правни консултации, като всеки български граждан. Аз съм гражданин, не съм партиец. Мисля, че стана ясно. Колеги, имаме ли други някакви въпроси за току-що обявената платформа Граждански блок? Ако не, още веднъж повтарям, ще намерите... Госпожо Владимирова, заповядайте. Откъде бяхте? От Дневник? Моят въпрос е свързан с да направите една оценка на прокуратурата в момента и как ще обяснявате това рязка промяна в отношението към вас на хората, които ви бяха обкръжени
Каква е политическата система в този смисъл и прокуратурата, докато бяхте вие и сега, когато сте извън това? Тя не ще отговоря. Вижте, темата днес на разговора е друга. Прокуратурата за мен е затворена тема. Вие трябва да правите разрез на прокуратурата. Правихте много подробен разрез, докато бях главен прокурор. Надявам се, че ще продължите да правите същия разрез и същите анализи, обективни анализи, каквито сте правили, докато бях главен прокурор. Но нещо напоследък не забелязвам каквито и да е анализи, в които и да е медии за прокуратурата и изобщо на съдебната власт. Знаете ли защо? Проблем някога винаги възниква, когато работиш. Когато не работиш, нищо не се случва и няма никакви проблеми. Така че въпросът не е към мене да направя разрез. Проблема е медиите да направите разрез. Айде сравнете, извадете от интернет какво се случи първите 6 месеца, докато бях главен прокурор. Айде сега извадете следващите 6 месеца, когато не съм главен прокурор. Айде извадете и 6 месеца преди това да съм главен прокурор. Така просто извадете случаите и да сравните. А защо вие медиите не го правите, не мога да ви отговоря. Нямам обективно становища. Иначе аз съм много добре запознат с прокуратурата, съдебната власт, процесите, които се развиват. Те са много ясни. Друг е въпрос, защо не се коментират в медиите, това не е интерес. А преди беше интерес, когато се работеше, моето обяснение е ясно. Засегнахме сериозни интересни политически интереси, икономически и те платиха на вас медиите, на един куп други хора, за да атакуват прокуратурата. В момента тези политици се изпират, олигарците се прибират, проблемите са им решени и няма проблем. Това е. Достатъчен е този анализ. Благодаря ви, господин Гешев. Госпожо Владимирова, благодаря и на вас за въпроса. Колеги, ако нямате повече въпроси, още веднъж повтарям, справедливост.bg, там ще намерите информацията за току-що сформираната платформа Граждански блок. Благодаря на всички.